Привет, привет на всички! Изберете камък, задушница е и искаме се да ви пратя послание, което ви изпращат ваши починали близки или вашите роднини. Изберете камък. Ако трябва, сложите на пауза, а аз ще ги сложа както ще ми дойде. Така. И да започваме. На вас, ако не ви стига времето, сложете на пауза. Така. Какво искат да ви предадат вашите починали близки? Първа позиция. Организирайте ума си. Направете една организация. Подредете мислите си. Как да действате, как да постъпите. Не постъпвайте и не приемайте действия така спонтанно. Така, говорете, вашите починали казват, говорете, комуникирайте, искайте, с каквото можем ще ви помогнем. И влезте в спокойна енергия. Ако трябва, успокойте се. Ако трябва, медитирайте, ако можете, ако умеете. Ако не, просто останете сама с себе си, за да поемете някаква спокойна енергия, която да ви успокои. И сега ще извадя перо, да видим. Първа позиция, какво още ще ви кажат картите. От тук направо при вас излезе императрица. Императрица някаква пълнота, сбъдване на някакво желание, успех в нещо. И ето също карта ви казва, преди да решите нещо, преди да приемете някакво решение, обмислете хубаво, медитирайте, за да вземете, защото при вас решенията са то винаги е така, има и едно и друго. За да изберете какво да правите, помислете хубаво, отпуснете се, доверете се на вашата интуиция и тогава постъпвайте така, както сте решили. Изберете нещо, не се двоумете. Какво още? Ето пак на две. За нещо мислите. Някакъв проект, нещо имате и се притеснявате от нещо. Карта пак двойки. Тук на вас ви пращат послание. Доверите се на интуицията си. Много остри мисли са в главата ви, негативни мисли. Те са във вашата глава. Вие сама си ги създавате или сам ги създавате тия мисли негативни и не виждате, по този начин не виждате изход от някаква ситуация. Очите ви са затворени, не виждате изход. Доверете се на вашата интуиция и тогава действайте. Какво още ще ви придадат? Ето тук вече тройка излезе. Решение ще вземете и ще чакате да получите резултат. Просто
малко трябва да изчакате, докато дойде резултат. И кармическа карта излезе. Голям оракул. Всичко ще получите по справедливост. Тук има един кантар. Каквото си посеял, това ще пожениш. Справедливостта ще възтържествува. Но зависи какво сте посеяли. Това и ще пожените. И още един голям аркан. Това е император. Император е много силна карта. При вас императрица, император. Някакви събития в живота ви идват. Тази карта говори за ще постигнете вашите цели. Каквото сте пожелали, каквото сте поискали от ваши починали, те ви казват и ви пазят. Тук император, той воинствен, справедлив. И Божия съд, същото тук, справедливост, Божия съд. Така че вашите близки ви казват, че ще имате успех. Ако сте водили някаква борба или ако я водите, те отгоре ще ви помагат, за да спечелите. Ето, аз го казах преди да извадя картата, защото така ми дойде мисълта, ще спечелите. Вашите роднини ви казват, че ще спечелите, ще успеете. Може би победата няма да бъде кой знае каква, нали? Но за вас тя ще бъде огромна, тази победа. Това беше за вас първа позиция. Сега да погледнем втора. Който избрал този камък. Какво искат да предадат ваши починали близки, нещо, някакъв съвет да ви дадат. Самопочистване. Това означава, че сте натрупали някакъв негатив и трябва да си направите някакви чистки. Чистки се правят по различен начин. С вода, с някой отива в църква. Зависи кой в какво вярва. Но тук показано със светена вода. Може да си направите чистки с сол, с светена вода, за да премахнете този негатив. И тогава ще получите някакво ново начало. Това ви казват, очаква ви ново начало, да почнете нещо и да влезете в спокойна енергия, да се успокоите, да се заредите от природата, да медитирате, да обичате животни, няма значение какви, да ги пазите, да пазите земята, животните, природата и тогава ще се зареждате от тази земна енергия. Тя ще ви дава сила. Какво още ще ви предадат ваши починали близки? За нещо, за какво ще ви предупредят, с какво ще ви помогнат. Картата сама изкочи. И тук картата говори, избери си правилния път. Има много пътища, но избираш ти по какъв път да вървиш. Различен път в различно място ще те доведе. Така.
Така, при вас тук, който и вярваш, картите ти казват, отидете на църква, отидете при попа, или кой каквото вярва, нали, ако сте мюсюлманин, отидете в джамия. Тук възможно някой трябва да се изповяда на очито. Другия вариант, може би някой трябва да упомене вашите близки за упокой, очито да ги отпее. Но също тая карта и говори за вяра. Трябва да не се страхуваш, каквито и изпитания да имаш, каквито и уроци на живота да имаш, трябва да вярваш. Да вярваш, че ти ще спечелиш. Така. Възможно някой от ваши починали е бил убит или са му направили някаква операция и човека не издържал и починал. Ще изкарам допълнителна карта. Какво иска да ни каже тая карта? Също тая карта може да ви каже или този вашия роднина, с когото се е случило това нещастие, ви казва, трябва да вярвате във вашите сили, всичко зависи от вас. С какво се борите, какво правите, зависи от вас. Какво още? Ето същата карта ви излиза, виждате ли, която падна? Изберете правилния път, изберете правилния човек, изберете правилно действие. Разклада е общ, така че мога само това да ви кажа. Но от вашия избор ще получите резултат. Излезте от някакви илюзии. Не вярвайте. Много не си фантазирайте. Слезте на земята. И карта умереност, също и значима карта, голям аркан. Умереност ни говори за всичко ще стане, когато му дойде времето. Възможно ще се наруши вашето спокойствие, вашето ежедневие. Ще има някакъв процес на... Ако досега сте били в някакъв комфорт, нищо не сте правили, от сега нататък трябва да действате, да се справите с проблеми, да предприемате някакви мерки, нещо да действате и когато му дойде времето, ще получите резултат. Така, и още голям аркан, който ви предупреждава, че бъдете мъдър, взимайте правилни решения, обмисляйте ги, търсете най-различни варианти, не се съгласявайте с първия вариант, ако нещо ви смущава. Ще има хора около вас, които по някаква причина ще ви помогнат. Няма случайни неща. Възможно някакъв непознат човек даже ще ви каже нещо. И не го отхвърляйте, обмислете. Но решенията взимате вие. Понякога трябва да останете сам с себе си, за да вземете правилно решение. Това означава, че решенията взимайте сам. Това ви предупреждават вашите починали близки. Решението ще взимате сам. Сам. Няма да слушате никой. Ще обмислите обаче нещата, защото понякога някой непознат човек даже
ще получите някаква информация от някъде. Не я подминавайте, обмислете, защото Вселената винаги ни предупреждава. Тя може да ни предупреди даже и от телевизора да чуете някаква новина. Или да я прочетете в някакъв вестник или някакво списание да видите 3 думи. Замислете се, те не са просто така. Така, и сме на трети вариант. Какво ви предават ваши починали близки? Трансформация. Може би искат да кажат, че те някои са трансформирали. Или вие трябва да трансформирате. Да излезете от тая черупка, в която се намирате. Или сте се намирали. Да се заредите с космическа енергия. Какво още? Трябва, може би, вие сънувате понякога, сънувате пророчески сънища, обърнете на това внимание. Ви казвате, по този начин ние ви предаваме някакви предупреждения, известия, нещо ви казват и работете с вашите сънища, поработете с тях и с мечтите си. Не впадайте в чак такива илюзии. Понякога слушайте съветите, които получавате в сънища. Обърнете внимание. Какво още? Ръст. Казват ви, че ви очаква да се издигнете, да се вкорените в нещо. Ако имате някаква идея или някаква позиция, която очаквате, че ви очаква ръст, повишение в работа, възможно, ако учите, издигате се, отивате, нали, все по-нагоре по един клас, нали, по един курс нагоре, издигате се, получавате някакви знания и те ви казват, очаква ви ръст, победа, издигане, пускане на корени в нещо, или в работа, или в нещо там в живота, каквото ви очаква, ще пуснете корени. Или ако изучавате нещо, ще го изучите много страстно, пристрастно, ще се научите и ще имате и резултати, и плодове, и някакъв успех. Какво още ще ви предадат вашите починали близки, да видим на Таро? Трябва да се пазите от нещо. Възможно на някой му правят някакви проклятия или нещо свързано с магия. И трябва да се пазите, да имате някакви защити, амулети, който вярва, отивайте в църквата, палете свещички, молете се, ангел-пазител да ви пази. Тук някакви действия, от които трябва да се пазите, да се преборите с нещо или с някой. Тук пак ножове от всякъде, втора четворка. Защото те ви предупреждават, ще стигнете до болесно състояние, ще се разболеете. Защото вижте, тук самата карта говори. Ножове. Ножове или някой нещо прави срещу вас. Това
Не може, няма да казвам, че само магически действия, но просто има хора, които замислят нещо против вас. Хора, които замислят нещо против вас, някакви действия, това не е само магическо, ами просто подмолно, примерно отиват при вашите шефови, кодошат ви, говорят нещо срещу вас и вие не знаете и зад гърба ви и ви трябва да се защитавате. Ако не се защитавате, казват вашите починали, ще стигнете до болно легло, ще се разболеете и ще се нуждаете от почивка. И без това вие имате някакви проблеми. Имате някакви проблеми и се нуждаете от почивка. Възможно даже вече има нещо, болестно състояние някакво при вас и се нуждаете от почивка. И то от такива идиоти, които злословят, които лъжат, които обвиняват някой във всички тяхни проблеми. Ще получите хубава новина, която ще ви зарадва, ви казват. Какво още? Тя много бързо ще дойде. Не дейте да фантазирате много, излезте от илюзии, слезте на земята. Това също ви казват. Така, тук става въпрос, ще получите някакви много голяма сума пари. Или по другия начин, ако не е пари, карта говори за някакъв успех, но свързан също с материалното, с парични средства свързани. Ръката ви е дадена. И тук голям аркан при вас. Не голям аркан. Предстои ви някакво пътуване. Пътуване в смисъл. Някой наистина може би ще пътува някъде. Ще заминава някъде на работа, възможно в чужбина или в друг град. Някой просто в житейския си път трябва да загърби всичко, което е било до сега, колкото да ви е тъжно, колкото и да ни искате, трябва да извървите този път и той ще ви донесе нещо хубаво, нещо различно. Да видим какво ще ви кажат. Тук става въпрос за някакъв мъж, който излезе. Млад, възможно е починал. Бил е много такъв огнена натура, яростен, бързо палише, запалва бързо по характер. Какво иска да ви каже той, да ви предаде? Така. Карта е нещо свързано с работа. Значи, ако работите над себе си или над нещо или някъде, може да е трудно, но ще получите това, в което сте се вложили, колкото енергия сте дали, колко труд сте положили, ще бъдете доволна от полученото. Така. Тук дойде някой, възможно някой, който се е обесил във вашия род. Обесение. Я да видим какво ни казва обесение. Че ви трябва защита. Трябва да се защитавате. Трябва да се защитавате от нещо. Ще има спънки. Нещата няма да зависят
от вас. Просто ще има... Вие, примерно, ще искате да получите резултат или нещо да направите, но ще има спънки, които няма да зависят от вас и нищо няма да можете да направите. Но това не означава, че трябва да стоите и да чакате. Трябва да действате, за да спечелите, за да успеете. Трябва да проявите някакви действия, за да получите положителен резултат. И тя е карта, между другото, положителна, защото тя казва, че нещата зависят от вас, от вашите действия. Само трябва да действате. Това е за вас трета позиция. При вас даже по-дълъг излезе разклада. Очаквам вашите коментари. Ако с резонирало, пишете ми. А ако не, съжалявам, денят не е за вас днеска. До нови срещи!